Здравейте, приятели и последователи на моя канал и вече може да се направи вече нашия канал. И очаквайте един подкаст. Здравей, Митко! И сега ще ви задам въпроси, но първо въпроси в какъв клас? 6 класа и здравей, Боби, приятно е. Как си? 6 клас. Добре. Добре, какъв клас си пак? 6 класа. 6. Добре. Какъв ти е любимия предмет? Любимия предмет е история. История. Добре. А предмети? Много предмети. История, физическо, музика, изобразително изкуство и това са. Добре. А сега, какви ти са любимите игри на телефона? Всякакви. Най-много харесвам образователни игри и Тетрис, който когато едно купче пада и трябва да запълним място и получаваме точки. А сега, какъв ти е любимия спорт? Любимия ми спорт е таеквондо. Любим ли си на състезание? Състезание по този спорт не, но наскоро, може да го кажа и вчера, ходих на едно състезание по един малък спорт, по тенисна маса и спечелихме златна купа. Тенисна маса? Да. Златна купа? Да. Наистина златна. Да. Честно златна купа. Окей, каква задача по математика можеш да решиш? Ако са някакви с такъв характер, който трябва да четем много и да образуваме задача в мозъка си, горе-долу мога. Да. Имаш ли любим хоби? Любимото ми хоби е да тренирам таеквондо, също футбол и да. Няма как да не го обичаш футбол. Няма. Аз съм голям футболист. Само, че бил ли си на такива състезания по футбол? Или поне играл ли си с приятели на футбол? С приятели съм играл, бил съм и на състезания по футбол и значи в нашето училище имахме състезание по футбол, в което трите класа се разпределят най-добрите и отиват срещу други училища. И играем срещу тях и Имаше ли поне един път? За жалост не, защото бяха силни, но след това, когато бяха в нашето училище, когато дойдоха от другите училища, ги победихме, но аз гледах, аз не можех да играя. Добре! Знам, че хобито ти е... разбрахме вече. Да. Накрая на видеото ще ни покажете поне една фаза. Добре, ама ще е на тебе. Добре. Така също много обичам да чета книги. Това е случай. Ще препоръчвам на хората, които гледат това видео да четат. Ще станат много по-умни, да не се отдават на игри като, как да кажа, Brawl Stars, Fortnite и всякакви такива други. Имам един приятел, той също се е създал канал. И канала му е точно това, което каза, игра игри. И му блокираха канала. Не знам защо беше. YouTube му блокира канала. Аз имам. Да. Да, представи. Да. Ако искаш. Си как се казва. Значи канала ми, чакайте само да го намеря. Ще има една минутка. Искам да попитам какво да вдъхнови да направиш твой YouTube канал. Аз те питам. Именно когато играех навънка много и също програмирането. Запалих се програмирането вече на 5 години.
на 5, а това на колко преди колко години е било? При 3 Значи сега си на... на 8. Да. Аз започнах канала, в който гледах моя канал. Може би вече знам кога съществува. Аз почнах да качвам видеа в 2022 година, но той беше създаден в 2021. Да, също спомняш си, когато ми правиш клипчета и малко ги обработвах аз. Да. Много е в линка в описанието, можете да видите Милош тези въпрос. клипчета. Да. Тези клипчета. Ти имаш ти въпрос, много ми е интересно. Ами, добре. Например, кога започна чист твой канал? И ти какво Ами, започна да правиш? значи, моя канал го почнах далечната 2020. Ето толкова, когато и аз вече създадах канал. Тоест, да, И започна, когато и аз почнах да качвам. аз го направих 2020 и... Не, 2019 и почнах да качвам 2020 Ами, аз и спрях поради проблеми, но скоро ще има нови видеа. Какви са проблемите? Ами училище, защото трябва да продължавам да уча. Защото след 7 клас ще кандидатствам и след 7 клас най-вече най-много да почна да правя видеа. С теб и с други хора. Ти сега с какви хора си правил видеа? Ами, най-много игри. Значи, значи, не мога да ти кажа точно какви, но веднъж щях да... Значи за малко щях да направя моята дневна рутина за 24 часа, но се проваля още сутринта, защото станах, пуснах видеото, почнах да говоря някакви неща. След това, как да кажа, излязох навънка, вървях, кътнах видеото, т.е. го спрях, за да трябва да си купя нещо, едно магазинче. След това отидох на училище и забравих да го включа. Да свърших училище. Аз също един път така си пробвах да направя това видео и пак ще пробвам. Чакайте това видео да стане. И също така. Чакай, стой. Сега. Subscribe. Абонирайте се на този канал. Много е готин. Да? Каква ти е любимата книга? Защото ти говориш, че обичаш книги да не четеш. Аз, значи, Обичаш бяха ме изненадали преди 2-3 месеца с една книга, която малко ревах, защото е доста дълга, 400 страници. Тя е под югото, трябваше да чета. И сега има малък проблем за училище. Аз също я чета. И сега малък проблем за училище. И това вече просто да я чета тази. Аз имам проблем с училище, защото значи трябва да знам няколко стихотворения, пък аз още не съм ги научил. Поред тебе защо не съм ги научил? Защото ти е трудно. Не, значи аз мога да ги науча, но просто имах изяви за театрална школа. И да. Ти в какъв университет смяташ да учиш? Аз съм още 6-ти клас и вече университет искаш да ходя. Да. Университет съм още 6-ти клас. Паша цели колко? 6 години. 6 години. Трябва вече да си го запълнил поне. Как запълнил? Аз още за 7 клас не знам къде ще ходя, пък ти вече университет ме кара. Аз вече се знам. Ще има ли още въпроси? Ще има. Още 20 майчи минути, както виждам, даже много минути имаме още да правим. Ами хобито какво ти е? Любимото просто, което най-много обичам да кажеш. Да тренирам тайкондо. Вкъщи? Не, аз тренирам на ноги вкъщи. Значи, когато правиш, значи нас, нали знаеш как се правят лесови опори?
Естествено. Ние не ги правим така, ние ги правим не тия две куколчета и така ги правим. Или Да, ние също в карате. Не, виж, така, ама на твърдо, не на... Аз така, ние също така правим на И твърдо. след това ни карат да свидраме тия две куколчета, да ги етият. Да, синкен се казва. Ето тия тук две куколчета на двете ръце. За да... На японски в каратето казват тези две куколчета синкен. Те го така го правим, се закалят и ако ударим твърде силно да ни болят и да. Ние също това правим, аз мисля даже, че тези два вида спорта много си приличат. Ето сега ще покажа една малка фатка. Значи това имате в каратето, така ги имате в каратето. Не пипаме бузите. Пазиш ги. Не ги пазя бузите, ние пазим наравно и така. Добре. Също искам да те попитам един много важен въпрос. Значи, щом ти си направил първи си YouTube канал, този ти е първи, нали? Да. Искам да те попитам, кое ти е първото видео? Ами, беше първото видео за Дядо Коледа. Направил съм А второто видео? Чакай, програмирал съм игра на Дядо Коледа. А защо си го написала Дядо Мраз? Игра Scratch и след това второто ти видео е пак също на Scratch 3 и после Scratch 2. Ами така. Аз просто веднага в един ден майче го качих по дни. Сега ще кажа, дали съм в един ден. Това е 8.8.2022. Това видео... А ти колко канала имаш по-точно? Един. Имах още един, ама го изтрихвам. Добре, как се прави втори канал, защото аз искам да направя и аз втори? Ами виж, значи какво правиш. Трябва да си направиш нов втори акаунт, виж. Да, аз не мога, защото имаме това нещо, но не го казваме. Имаме това. И значи, не ти кажа, може да добавиш друг профил. И може да добавиш друг профил. И аз го имам това. И като добавиш другия профил, можеш да си направиш нов канал и да... Значи аз този канал, за който ще да покажа, ама не мога да намеря, в него буквално за няма 2-3 дена събрах 100 абоната. В какъв канал? В моя, който преди се казваше Писавили на екрана, аз и вие заказваше, но това беше много просто, много тъпо. И след това просто качих 3 видеа на един футболист, ако го знаеш, Кристиано Роналдо. Знам го. И на едно видео събрах 100 лайка, на второто събрах 350, на трето 357. И ми се наложи да ги изтрия, но имам към 126 абоната. Те са не от България, а са от другите градове. Сега може ли да ми кажеш какво по-точно ти харесва в Потигото? И въобще харесва ти Потигото, после каква част ти харесва? Средна работа. Средна работа за всички тези въпроси за Потигото. Защо? Не ми харесва тази. Ами защото уж ме шака да ме издадат с някакъв подарък за мен и ми дадоха Потигото. И аз... Ти си мислиш, че може че PlayStation 5? Да, аз това точно си мисля, защото вика, че е голям колкото... Вика, че климата е голяма, аз викам PlayStation 4, PlayStation 4 ми даха Потигото. Това е най-големия, как да кажа, PlayStation. Да. Както едно клипче съм гледал, едно момче искал телефон на рождения си ден, едно клипче. И когато идва на рождения ден, книжка, оцветяване. И аз искам ти кажа, микрофон. Едно дете искаше да си вземе... И само баба и баба му, което няма на магазина, нямаше 0 стотинки и 0 лева, му купила PlayStation 5. Значи гледах едно видео, където едно момченце искаше PlayStation 6, купиха му PlayStation 6
И майката му го взе, скара носа и го даде на другия брат. Той беше много тъжен. Имаш въпроси за, например, любима храна? Да, точно това исках да ти кажа. Каква е ти любимата храна? Значи много са. Пица, сандвичи... Аз сандвичи просто дюнери. Дюнери, защо ти пък дюнери? Обичам да понякога да се хапвам. Също обичам много да хапвам спагети. Да ям кускус. Също да ти кажа, на Драго, сега може ли да ми кажеш на моят приятел, Драго, някой път майче се спирали видеа, не знам, вече не помня, но майче ще качвам подкаст и с него, когато той е свободен. Той качва видеа, аз също искам да започна да качвам видеа за ежедневието си. Също познавате моята сестричка, аз съм качвала видеа с нея и искам вече да играя, да показвам видеа, даже вече съм ги направил тези видеа и остава само да ги кача и да направя този клип. Да, сега ще да искам за малко Боби да дойде да питам за една случка, ела тук, стани, ела, да питам. Просто само ще опитам да бързам, ела. Така. Беше изкрещяла и всичко се провали. Да. Това че не мога да дам този ужас. Така, започвам пак и... Започвам тъча. Не, пачал бе. Така, той казва, аз искам да му проверя видеото, как върви, как канал му върви, нали, той каза, че вече има 10 абонамента. Как се казва в YouTube да го пустя? То неговия канал не излиза на моя телефон, как му на... Как се казва? Добре, Drago Plays Games. На английски? Не на български. На как? Drago Plays... Drago Plays Games. Това ми за анализ студио. Изяви анализ студио, не на Drago. Аз ти казвам. Няма как да е на английски, стой да пробвам така. Drago... Да, Drago Plays Games. Не, той няма въобще. Нищо, айде да продължаваме. Така, кажи ми сега, какво ти хареса и какво те завлече да ми помага с видеята? Не знам. Значи, пожелай ми късмет, че от повече хора да играят с една моя роднина на една игра и трябва да го побеждава. Можеш ли въобще да програмираш? Защото има... В Scratch? Не мога. Аз искам да ме научиш. Да, и аз съм правила клипчета, аз съм правила такива даже игри, като съм прави 3D игра на Scratch. Добре. Даже гледай, ето. Да, правил съм доста. И ето, гледай. Ето сега ще ти дам. Ще ви покажа на всички, ако иска. За 5 минути. Давай. Така. Давай. Какво е също по робототехника? Можеш ли робототехника? Направиш ли робототехника? Не. Аз мога. Аз съм ходил, има такива клипчета. Трябва малко да потърсиш. Ето, едно видео, пускам го. Ето така, гледай, виж. Това е 3D игра. Това Scratch? Да. Ето виж, спри, ще ви искам да видя. Ето виж, 3D. Трябва някакво да направим заедно игра. То аз вече, записвайте се, правя вече
събиране за Scratch вече платено и се учите вече малко вече по-хубаво от самите видеоклипове. По Viber се срещате и вече един последовател, на който се е списал вече, казва се Диана. И това вече е пробна. И също Митко също иска да видя да правим проба с него. И после да почват масово вече и по тези става. Това просто тези хора са пробна. Проверявам какви ми са резултатите, когато говоря, и ако резултатите са зле, естествено няма да взимам парите за глупости на вас, това просто е проба. Чакай, стой, сега ще напиша нещо, защото да го кажа на Гоша е малко странно. Да. Иначе, твоето любимо хобби какво е? Моето любимо хобби е да чета от по-тихото. Но и да игра с моята сестричка на такива... как да го кажа... Прощила. Тихо, бе да го четеш на бъде. Чети ли го? Да. Но, чакай, слушай сега. Обичам да играя с някакви, как да го кажа, патриотически игри. Така. И също ще правя вече собствен канал, където пак канал, който... Има идея. Може да направиш канал за подкастове само. Само за подкастове, да. Ама виж, ще направя такъв още един канал. Тоест, с подкастовете ще бъдат този канал. Видеа и подкастове. Добре. Така, и също за последно искам да ви кажа, след малко ще излезе този нов канал, където изцяло ще играя вече с ние и няма да правя програмиране, и който се е записал само за видеята, които го правим с ние рядко с легото. Абонирайте се за другия канал, който ще излезе след малко. Да, може би даже след един ден, два, максимум 2 седмици. Максимум един месец. Подкаст го правим, да го качиш в новия канал за начало. Да излезе самия канал и да се абонираме. Добре. Сега накрая ще питаме такива неща, които са изцяло без хобита, без нищо. Ти сам какво искаш да ни кажеш? Какво искаш да кажеш? Виж ми, хубаво съм тук. Столчите са много удобни. Ръководните са идеални. Ще видим. Може някой път пак да се видим. Втори епизод, трети. 10, 20, 30. Тук, значи, има даже Николай, които направят под 100 епизода с един човек. Да. Това беше първия ни епизод и първия подкаст с Димитър. Каква ти е фамилията? Колко те реши въпроси? Добре, както обещахме, ще ни покажеш една фатка да края на видеото. Само да не щупя камерата. Няма да чупиш, ние спешно далече. Така, показвай. И трябва да се чуваме. Застани в стойка. Лев стойка, положи се. Пони ръката. Сега налево положиш. Значи можеш да направиш да да залегнеш надолу и с кръка да го дигнеш и как да кажа да те ударя така. Да, значи фатката, когато ме удариш, аз залягам и тарицам в поема. Това е така. Какво ще го чупаш малко? Да, и това ще е поне. Добре, напишете в коментарите какъв боен спорт или просто спорт тренирате. Да, и дали играете футбол. Ето няма как да не си играл поне един път с приятел. Няма как. Това е. Няма как, абонирайте се за канала. На него, как се казва на твоя канал? Никой не мога да го намери, дори аз не мога да го намеря.
Скоро ще се намеря. Добре, неговия канал Добре. ще така. И абонирайте се за момчетата ми и създателите на утрешния свят. И Чао! чао!